Здравейте! Днес ще докажем, че кървата Мери не съществува с моят приятел Дахеро. Ето го. Здравейте! Това е пълна измислица. Няма как да съществува кърва Мери. Така, ще извикаме и ще докажем, че няма кърва Мери в този свят. Да, това е пълна измишлотина. Значи, трябва... Простотия на хората. Добре, мъкни. Сега, трябва да извикаме 12 пъти кървата Мери. Кървата Мери, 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 кървата Мери. След 5-6 минути няма да дори. Ще видите, хора. Това не е вярно. Пълна измишлотина на хората. Това е измислица. И ако чувате някакви странни звуци, това е моята пералня. Да, вярно е. И не е вярно, че посред нощ тя се съживява. Изобщо не е вярно. Дори през нощта 12 часа да сложите някакви измишлотини там, свещи, мещи и да извикате 12 пъти, то нищо няма да се появи. Това на миналото клипче, преди дето го гледахме с една моя приятелка, това беше пълна измишлотина. Просто това е робот. Да, и са го модифицирали. Да, вярно. Така че не се страхувайте. Това е пълна измишлотина. Няма защо да се страхувате. Чао от нас! Чао!